Или нещо важно се подготвя за днес? Не. Биология. Що? Изпитваш. Ще изпитваш. Какво? Най-оклок. Ни презентации. Ти свършка, бе? Ти свършка. А, не, чакай. Ни презентации. Презентациите, лица пожелания. Тя трябва да представя? Здравейте, да. Ето, пробай го. Да знаеш да не си взимаш. Оле, той капи. Не има някакъв гаден автортист. Автортист? Добре, после вкус. След вкус. Или просто кажеш много вкусно. Чао, за вкус. Не, толкова. Абе, а? Ма чакай аз да пия, аз сега съм го взила, че ми е жадно. Аз само да разгледам. Тон зло. Какво пише? What? Ай, бре, ми бе. 13 хиляди. А, моля ти съм. Бяха 19 хиляди. Но, така се случва. The drink you drink seems to exist in my country is just called fresh cookie. Вие си не ги чеши на глас. Защо? Абе, дед казваш, се казваш, че няма го четеш на глас. Тя ти ти е станала като навик, следващия път може да го четеш на глас. Аз не съм дошъл. 500 човека. Вау! Хелло! Хай! Very good. Thank you. 13 000 последователи имаш. Какво ме заслужено? О, ще издобна. I'm from Bulgaria. Beautiful, thank you. А тя без да се изправя, не аз така го... Ще кажеш, че е дълъг пловер, а той до тук е изрязан. Да, това е дитие за изправя. Thank you for the rose. Толкова спомярка ти беше и ти го оставя за лона. Изпоставам. Ама ти защо худито, че си до и тук като рокла? Ти е около мъжите. Не, не е така. Просто мъжите. А не беше около тези мъжите? Или имам там ани също? Ще ги помогнеш за мен. То по принцип беше обаксана ти за мъжите. Ама да, ти ако искаш да си ви 5 хиксела да ти кът булченска рокла. Ама той има определени модели, които са направени за рокли. Които са ти дълго ланч, ама аз не го ползвам за рокла. Хай! Ами да, ка цяло. Къде учиш? В европейските. Ти много знаеш. Не, то си не. И то си не. То си го на М-ка. Не бе, е смъжа. Ама май пак бе. Ама да, е скъл мъжа. Това мъжките има в по-яки. Да, are you from the brat boy? No. Женските много те сняват ги. Да. Друго си да е двоен колко. Да, като е худи да е худи. Are you still in right now? I don't have a class right now, but yeah, I'm... Мълно зверно ти до китайското. Абе, тя е отишла до някъде, твърде човек толкова с време да се бави. Може да чака да се направят, защото си не бъде. Много са яки, брутални са. Имаче не като... Ето я, тя ме гледа лайфа. Който? Преслава. Не им я кръзда. Тя сигурно се закаша по стомите. Сигурно да. Е, сега ще се изсега.
Кажи, я купаю да напишу. Отваря. Нищо отваря написа. Thank you for the roses. Can you show me your friends? I don't have a friend. И се обърнаха 5 часа си върнаха. Знаете ли кое Сала Купрай? Китайското отваряло в 9 часа и тя чакала. А, тя чака 20 минути на китайския. Ти сега чакат 20 минути на правят. Кажи, че чакат 20 минути да направят някакви спагети там. Да, между другото, щом още не е отворено, ще чакаш много време и ще закъснеш. It is always cold in Bulgaria because you always wear warm clothes. No! Давай чека си телефон един път, там не разбрах колкото. Тя може 20-10 чек и те са един ден. Просто не е чакал. Thank you for the roses. Просто без да искам да взех тук. Иди на някакъв отваря, къде е дата? Не знаех, че е дата. Абе, ние за пушката ми не ми харесва. Моля да ти рязко. Айде да ясно, искам да видя. Красотка, привет из Болгарии. А сам в Болгарии. To get on top. I'm from Bulgaria. Spanish. No. What would you do? I really don't know. Thank you for the kids. Bigger girls are hot. Чефо, прати дискусия. Кой ти? Йодров? Значи ние не изпитваме пускане. Физика не е. Тя връща това контролни за това. Той при нас сигурно ще връща. Тройка. Двойка по мини. Има някакъв минимален шанс за 4. За мен е двойка. Там вече влизаш с часовника на Радо. Абат, тъпото, тя, че е по-бред,